Имаше моменти, в които съм доволен, има моменти, в които, върху които трябва да работим. Къде трябва да работи най-вече Левски? Ами, трябва да подобриме там, където бъркаме и където правиме грешки. За коя фаза говорите? Коя според вас е по-проблемна? И двете фази за мен са така не проблемни, но се правят грешки и трябва да ги изчистим. Как ти глежда Левски дни преди дербито с ЦСКА? Най-добре ще се види в самия матч как изглежда. Мисля, че така тази победа ще им дъхне малко увереност на играчите, защото през целия подготвителен период, който бяхме, ние нямаме победа. И аз съм така оптимист, че започват психологически да изглеждат по-добре. Какво е състоянието на Божинов и кои от играчите няма да може да използвате тези спектони? Божинов не е тежка контузията, но още се установява. Проблем ли ще е Цветкович, който по мои сметки е пети жълт картон, ще пропусне мачата? Аз точно не знам да ви кажа колко картона има, но мисля, че не е проблема. Живко Миланов готов ли да се включи в неделя? Мисля, че не. Има ли с какво си изненадате двата отбора? Успяхте ли добре да наблюдавате ЦСКА, тъй като и те сте с нов треньор? Не мисля, че ще има с какво се изненадаме, но все още аз лично ги разучавам. Тези два матча, които ги играха, ще ги наблюдавам и така ще направим един обстоен анализ. А какви са ви очакванията за този матч? Все пак знаем с какъв заряд е и колко важен е той за феновете. Да, така е. Има много голям заряд. Аз искам да стане една добра игра и феновете да бъдат доволни.